пари и държавата бедна е така на след. Най-лошото на сегашните времена е, че на човека във всякакъв план и в личностен и в групов план му е иззета функцията да бъде създател той на нещата, активен участник, но активен участник имам предвид и той да дава идеи и той да допринася. Защото някои хора си мислят, че примерно като отидеш на концерт и пляскаш, ти си активен участник. Ти там си участник само в едно, да го наречем, шоу, мимолетно, един вау ефект. Ти си отишъл, пляскал си, велико, нали, артиста, който се е изявил пред тебе е бил велик, направил е всичко, за да те направи щастлив. Обаче, ти си тръгваш и само след часове, само след дни, нямаш никакво усещане, за че нещо си свършил. Защото ти нищо не си свършил, ти си пляскал, ти си викал браво, обаче нищо не си свършил. И всъщност основният недоимък, недостиг днеска е това не само за България, ами той като световна тенденция. Основният недостатък на днешното време е, че хората почти напълно, естествено, това го има в малка степен, но в много малка, почти напълно са престанали да бъдат хора активни участници в живота, а са станали хора съзерцатели, хора чакащи, нали, нещо някой да направи. Всеки има живи дядовци и баби, затова ви напомням много внимателно да обърнете внимание как са живяли. Дали са чакали някой да им прекара вода до къщата, да кажем, той къщата му е на баира и носи с кобилиците от 100, 200, 300 метра вода или трябва да ходи да си напои животните. Ами той ако измисли как и има уменията, способностите, ще прекара един канал, една тръба, ако има такава въобще налична, ще докара водата по-наблизо до него. Ако няма вода в района му, ще се клане и ще изкопае кладенец. Значи той не чака общината или ВИК-то, или да се обади по телефона и да каже, няма вода, давайте тук, карайте на баира вода. Той се хваща и го прави. И когато живота е до голяма степен изпълнен с дейност, по възможност съзидателна, всичко е съзидателна дейност. И да издигнеш туалетна за обществено ползване е съзидателна дейност. Той думата зидане, нали, и съзидание са с общ корен, нещо се зида. Да. Всичко, което нещо се прави градивно за развитие, за подобрение на средата, е съзидателна дейност. И на днешно време това е големия лукс, което държа да винаги да обърна внимание, че съзидателната част човек трябва да търси всячески начин да си я увеличава в живота, дните съзидателните, часовете съзидателните, да си ги увеличава, а пък съзерцателната част да почне да я намалява, защото тя на днешно време тя не е в излишък. Нали? Да кажем, където са по-турски краища или пък използва се тази дума, сеир. Нали? На днешно време истината е, че ние станахме хора на сеира. Значи ние не искаме нищо да бутаме, не искаме нищо да правим, не искаме нищо да се занимаваме. Искаме да стоиме и да гледаме сеир. Обаче това е абсолютно долно и това не е човешко качество, достоинство за уважение, което да кажеш. Браво, ти си много добър сеирджия. Един човек, който прави сеир и му трябва сеирджия, естествено им казва, браво бе, вие сте много добри сеирджии, супер. Обаче сеирджийството не е за похвала. Тъй, че основното това, което искам да ви насоча, много важно. Дето вика, от днешния ден друго да няма, вие е това само да обърнете внимание, че съзидателна част, независимо в коя посока на живота и на развитието на еволюцията, съзидателната част е в остър недостиг, вие трябва да я увеличавате. Тук обсъдихме за облагородяване на средата. От критична важност е вие да не мислите само за вашето дворно, най-лошо апартаментно и автомобилно, защото така хората се пренасочиха, да не мислите само тясно автомобилно, тясно апартаментно, тясно дворно,
а да се огледате и да помислите какво можете да допринесете за средата наоколо. Винаги има какво да се допринесе. Най-елементарното е тези букуци, тези стъкла, някой да се хване да ги събере. Все някой трябва да се хване. Дали ще има такава служба, дали ние ще плащаме данък на тази служба, дали ще чакаме. Все някой трябва да свърши работа. Ето за пример с селото Черни Осъм се оказа, че хората си плащат данък сгради, плащат си данък комунални услуги, обаче данък отива в общия център Троян. И вече община Троян дали ще реши от тези пари и колко ще реши да прати за това село, е въпрос малко на очакване. Нали? Ама какво ще се случи, какъв процент, дали адекватен процент на данъците платени от това село ще бъде върнат тук в това село, е малко в сферата на пожеланията. И ние сега плащаме се данъците като един нормален западноевропеец и казваме, ми как ние сме си изпълнили задължението към общината и към държавата, платили сме си данъци. Нищо не сте изпълнили. Вие сте дали едни пари и си въобразяте, че като дадете едни пари, правите нещо. Правенето на нещо е реално ти да направиш нещо. Или трябва да отидеш при кмета и при кмета на общината и да се разправиш, да кажеш, ей, ние платихме данъци, ама тук няма кой да ни оправи пътя, бе. Трябва да гониш, трябва по някакъв начин. Или просто трябва да се хванеш и нещо да направиш. Има безброй много варианти, където човек се хваща и прави. За пример, имам Войчо на баща ми. Баща ми, къде си, бе? Я латката. Много е важно, баща ми е дошъл днеска. Да му благодарим. Найден ме скреса, татко. Баща ми се казва Найден и аз имам от него, кажи от коя година се започна с присаждането и как, защото е много интересно и това е историята. Година 67. 67, ама кой те научи, къде беше? Като войник. Служих в Шумено военно училище. Бил в казармата. В казармата. Имаше един бат Митко, беше сарач. Служих в военно училище, имаше един сарач. Четири обущари, един клавдиредар. Това не е важно. Обясни за това. Сарача. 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 Сарача прави кожени истории. Не знам дали знаят моите хора кой е Сарача. Научи да присаждам на пъпка. Това е лято. Ама той го е видял, че по оградата ли къде присажда? Къде? В поделението. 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 Да. Ама човека ето искал е да облагороди средата, значи то поделението не е негово. Видял едно дравченце, поникнало на кружка беше, замал едно клонче. Движи. И аз го видя, бе викам, бе бат Митко, къде отиваш, бе? Имам да присаждам. Добре, мога ли да видя? Можеш ли? Показа ми човека, направи пъпницата, е така, бе едно снурче, беше така, една пътечка. И той до той. Аз ден през ден, учите ми там, да видя пъпницата, дали се развива или не се развива. Пъпницата пое, минал някой си от войниците, бе да иска ритнал клончето и клончето клюмнал. Хванах клончето, взявах ножка, малко по-надолу, прехвърлих пъпката, тя си пое. Като напусна отпуска, кидах в тях, тъй ще ми дадеш ли калеми, нямаш проблем. Даде ми калеми, направих на моето село, аз съм село Върбяне, Шуменско. Направих калеми, хванаха са, мирака дойде и до днеска. Имам ще в Варненско, Търговешко, Новопазарско, Разградско, Търговеш са вече живея там. Калеми съм слагал навсякъде. Но за мен е най-приемливото, което аз съм го възприел, зимното проледно присаждане. Ето сега се прави. От друг по-сигурно за мен е няма. Докато една пъпчица я сложиш, чакаш година, две да излезе до пролета, до другата. А това е на калема най-сигурна работа. Значи, правил съм калеми тази година, за тази година плод се вижда. Същата, първата година. Слагам плодни пъпки и се хващат. И се хващат и дава плод. Още първата година. А на втората е 100% сигурно. Втора, трета година плод се дава. Еми в общи линия това, какво мога да ми кажа. Дали съм на това човек, като ме научи и съм създал и съм на много хора съм помогнал. Те се прави, те опитват, но
Не са ли фани първия път, казваш, а, от мен не става нищо. Значи, станеш ли следовател на първия талин, фани ли са втория, вече ми река идва. И това се вижда. Така. И ми... Коне, най-ти хилите, кожушки, нямам никакъв опит за това днес, обаче, както говорим за общи неща, ми има един въпрос, който се бунтил в мен е голямо противоречие. Какво точно означава облагородявам? Защото се чудя мечката горе в Балкана, облагородява ли Балкана? Кое точно имам ли нужда да го облагородявам и да, кой ми дава правото да облагородявам? Ага. Тоест, то стана много, станаха много въпроси, но помощни въпроси, за да се разберем какво точно. Сърцето на въпроса или кой? Сърцето на въпроса. Сърцето. Ами сега ще отговоря и през мечката и през човека. Много хора не знаят, че бозайниците и хищниците, най-свирепите, ядат плодове. Много хора не го знаят, защото те не са на терен. Това е един от проблемите на съвременния човек, че той не е на терен. И по отношение на мечката, във всички краища на България, планински, полупланински и тук, където нагоре има мечки наистина в планината, има хора, нека да е овчар, седнала е там със стадото, той няма работа. И очите му виждат много надалече, докато сега хората желаят да им стигне погледа до 40 см до екрана. Тогава погледа си го хвърля отсреща и както се казва е там нещо като мръдне на отсрещния баир на 3 км, той го зарегистрира. Че тогава това им е било интернета. И мечката обича много круши. Много хора не знаят. Не се интересуват. Кума лиса яде круши. Много хора не знаят, не се интересуват. Чакалът, хищник, яде трънки, яде круши. Кучето яде глок. Кучето е наследник на вълка на чакала. Не знаят, че яде глок, яде мушмули, яде круши, всичко. Хищника ги поглъща семената с плодовете, с семената. Той не дъвчи. Той не може да храносмели семената, поглъща ги целите плодове заедно с семена и после като отиде на някой друг баир и се изака, там засажда круша. И баба Меца, много хора не знаят, че е страхотен разсъждач на круши за Балкан. Много хора не знаят. Но това, че не знаят, не означава, че не се прави. Масово по България, както казах, по различни полупланински и планински села в България, съм разговарял с възрастни хора, аз съм планинар, младостта ме е минала по планините. Те казват, е там баба Меца, любимата и круша е оная там, нали, на баира. Лятото зрее, макар и зива дребна, баба Меца много пъти съм е виждал там да лапа круши. Така че хората са го виждали и го виждат, разсаждат. И баба Меца, дето пита за, точно за баба Меца, и тя е съзидател, и тя е разпространител, и тя е овощар. Защото разсажда на други места крушите. Плодовете. Плодните дървета, те са много напред еволюционно, не както си мислим ние, че да кажем, те като са вързани тук и безпомощни. Стои тук, да кажем, ето това е орех. Стои ореха тук и той е безпомощен на милостта на милостта на човека, примерно който ще го отсече или на бурята, която ще го събори. Но те не осъзнават факта, че той е орех, като има едни примамливи, нека да са по-малки орехи на него. Гарвана като го грабне, от тук прехвърча Балкана буквално за 20 минути и отива в Южна България и там някъде го зарови или го изпусне и не винаги си го вземе. Гарвана пренася ореха на километри, десетки километри. Ореха командва животните да го разсаждат. И то привидно орех, който тук стои безпомощен на нашата милост или на милостта на съдбата, командва птиците да го разсаждат.
черешите командват скорци и разни други птици, които обичат череши, да ги вземат и да ги разсаждат. Това е по отношение на разсаждането. Значи дърветата всички нас ни командват, включително и хората. Как да действаме, какво да правим. По отношение на присаждането. По отношение на присаждането, основното е, че много хора мислят, че не е природен акт присаждането. Ето ще ви покажа, две са му присадили са ябълки. Единия кон е допрял до другия, от буря се търкат. Хората са виждали сигурно в... който особено ходи на планина или в паркове с големи дървета, как скърцат клоните на дърветата, когато се трият. И в ранна пролет и зимата от ветровете, когато се трият клоните на едно и също дърво или на две съседни дървета от един и същи вид, трият се клоните и им се сваля кората. И след това се самосрастват. Като разбира се, трябва да са роднини. Това е последствие в хода на дейността, ще го установиме. Заклещват се между клони. Ето тук, който иска да види. Това са, да кажем, две джанки. Няма никакъв проблем природата да ги самосрасне, когато се трият и след това спрат през лятото. Няма ветрове и те се срастват. Нашите предци, които са живели изцяло навънка, са забелязали този природен акт, който и сега го има много масово. Но хората не се интересуват вече от тия неща и не гледат, докато преди хората са били само навънка. Нашите предци са го видели този акт на самосрастване. И те са започнали да копират това, което им е демонстрирала природата. Как копират? Те са видяли, че не се срастват клони, които не са със свалена кора. И те са почнали или с ногти, защото техните ногти са били техния инструмент, или с зъби, защото зъбите са били техния инструмент, да свалят кората и да ги притискат, копирайки, имитирайки това, което прави природата. Те са взели да... Отначало може да го наречеш да си играе, защото те са любознателни. Детското в тях е много силно. Отначало дори мога да се каже, че на тях сигурно им е било интересно да си играят. Да опитат да копират природата. Така че по отношение на... Това присаждане е шладисване и който, да кажем, си мисли, че сега учените го измислиха, няма нищо такова. В книгите по овощарство, които са задълбочени по темата и книгите за присаждане, научният термин в България, който се използва, да кажем, ако отидете в библиотека, книжарница, с кодова дума присаждане. И много хора трябва да обърнат внимание да правят разлика между пресаждане, защото е местене. Присаждане. Да вземеш една част от едно растение и да го прикачиш, присадиш, затова и приставката е при, към друго растение. Та нашите предци първо са видели, че като забелиш кората и ги събереш, дали ще ги вържеш с лико, защото той доскоро се присаждаше с лико, его гарва да къде, се оглеждат за ореха. Его ореха къде. Да, те сега вече са в такъв период, дето оформят брачни двойки, така че не ги интересува ореха, в момента други неща ги интересуват. Така, да, нашите предци притискат ги. Ако нямат лико и достижение на човек, който да му трябва лико, заклещват ги в чатал. Значи той въобще не е нужно да използва лико. Той може едното клонче да го заклещи в чатала на другото. Е по подобен механизъм, както е тук, е между два клона заклещено. Дори без връзване, примитивният да го наречем човек, който е бил наблюдателен, сръчен и следователен, започва да копира природата с присаждане. А сега ще ви обясня защо с присаждане и защо се прави това присаждане. За много хора също не е ясно. Дали е самоцелно, е така нещо да се занимава човека, да не му е скучен живота, както се казва, да мине времето. Дали е така? И защо? Е, тая ябълка флорина, хубав сорт сладък, даже после ще си вземете флорина, ако забравя да ви предложа, сами си вземете. Тази ябълка флорина, прекрасна и сладка, вътре има семена. Всеки знае, че в плода има семки. Семки, костилки, ядки в ореха, но всичко това са семена по смисъла на това, че като ги засадиш, и порасва дърво. Нали всеки знае, че като сложиш семенцето и порасва дърво. Нали всеки го знае?
стига да, е, да има кълняемост семенцето от ябълката в урина, пораства дърво. Но много хора не знаят, че като засадиш семенца от ябълка в урина, и да кажем от 50-100 от тях, защото има естествен подбор, от 50-100 от тях стане едно дърво, другите са по пътя отпаднали, или нямат кълняемост, или мишка ги е изяла, или птица ги е откраднала, докато са били семенце, после ги е проял заека, козата, отпаднали са. От 100 семенца едно вземе, че стане на дърво и чакаме го 8-10 години да влезе в плододаване. 8-10 години. И за наша изненада, вместо ябълка в урина, от семенцето почва да ражда някакви жълти ябълки. Знаете ли го това нещо? Има ли някой дет не го знае? Че може да ражда други ябълки? Обясни го защо. Да си дигне ръката. Всички знаят. Да. Много хора подценяват факта, че за да се получи семенце, което да даде нов индивид, нов организъм, е пристигнала една пчеличка, когато е било на цвят. Много от хората изключително много се радват на пчелички. Да кажем, във форумите всякак ги защитават, страхуват се, че изчезват пчеличките и света и земята умира и така насетне. Но те подценяват един много важен момент, че пчеличките, освен да ходят за нектар на цветчетата, по кръчетата им полепва прашец. И не само по кръчетата, навсякъде по тях. Те имат едни козинка. Прашец. И то прашец, мъжката част, пренасят я на друга ябълка. И ако нашата ябълка в урина е тук, когато е цъфтяла, когато има страшно много пчелички и тя е бръмчала като кошер, много хора не знаете ли подценяват, че пчеличките може да са донесли прашец от реката от някаква ябълка киселица, която е страшно стипчива, страшно тръпчива. Донесли са прашец и са опрашили близалцето на нашата прекрасна ябълка в урина. И много хора не знаят, не подценяват или не искат да признаят, че ябълките като много напреднали еволюционно и всичките ни плодни дървета като много напреднали еволюционно, не само ябълка, като искате джанка, като искате круша, всичките ни плодни дървета като доста напреднали, както ви казах, еволюционно до такава степен, че командват животни и хора как да действат, да ги разпространяват по земята, са рожби на кръстосано опрашване. Въобразяват си, че тази ябълка се може да се самоопрашва, понеже има и мъжки и женски органи, и самоопрашва си се и стават нейни клонинги. Или някакви такива експерименти. В една и съща година, в една и съща ябълка в урина, накичена с много плодове, нали да кажем, тук има плод, много хора не знаят, че този плод може да носи генетичен материал в семенце. Плодовете е абсолютно еднакви мод. Тук, вътре в семенцето, което ще направи ново дърво, може да има генетичен материал от оная киселица. Тук може да има генетичен материал от съседно дърво, етуката и на баира. Съвсем различен генетичен материал. Кръстосано опрашване. И всяко следващо поколение има някаква лека промяна. По същия начин, както и при хората, и при животните, събират се двама родители, правят поколение, но не може да бъде клонинг. Ето го баща ми, ние имаме страхотна прилика с него. Но аз не съм клонинг на баща ми, защото нося гени и на неговите родители, които при него не винаги са се изявили, нося гени и от майка ми, която пък носи съвсем друг набор гени. И по същия начин при дърветата много хора за първи път установяват, въпреки че по биология са имали 6 и така насетне са имали 7, плюс пропускат елементарното, че всички ябълки, които следват след тази ябълка в урина, прекрасна, са друг сорт. Могат да приличат. Може дори да имат лек привкус на урина, защото носят нейните гени. Но не можем да очакваме да са със същите плодове и по същия начин да се държат както майчиното дърво. Затова ябълка в урина се оказва, че за да я имаме, това оторих, ма няма значение, за да имаме ябълка в урина, ние трябва да вземем клонче с пъпки от нея
и да го преместиме. Тук е всъщност генетичният материал в клончето и в пъпките на тази ябълка флорина. Едно към едно гените на тази ябълка са в цялото дърво, растежен орган. Да вземем едно клонче от тази ябълка флорина, да го преместиме по определения начин на друго дърво и на другото дърво, това клонче като израсне вече, неговата корона от новите клони излезнали, ще бъде ябълка флорина, каквато ние желаем. И всъщност, това е механизма, който е потикнал хората да присаждат, да шладисват и защо така се е получило, че е природен акт. Защото те са забелязали, че ако използват семенце, не им се получава нещо същата ябълка, някаква кисела или тръпчива се получава, а не тази сладката, която са харесали. Преди е регионално. На Баира най-сладката круша, може да е саморасляк, има самополучени страхотни сортове. На Баира най-хубавата круша, хората са наблюдателни, първо са видели, че животните, птиците налитат, пчелите бръмчат лятото за сладка, за сладък плод. Отиват, абе, я какво правят тия там? Е, гати яката сладката круша. Но са забелязали, че със семенца не става същата сладка круша. Затова са търсили начин да си я преместят в техния участък, в техния двор, защото е само една за района. И начина, който са открили, е също природата, който